Добро утро! Вие сте отново с Красиви отвън и отвътре с мен, Дони Василева. Днес ще ви разкажа една много интересна история, а това е историята на красотата на японските жени. Знаете със сигурност колко красиви кожи, колко добре поддържани, бели, порцеланови кожи имат японките и изобщо азиатките. Те се грижат наистина много за своите кожи. За тях избелването е като закон. Там още от най-ранна детска възраст започват да показват бабите, майките на по-малките момиченца как да се грижат за кожата си, защото наистина е издигната в култ. Грижата за тяхните кожи. Каква е голямата японска тайна? Не е трудно да се досетят тези от вас, които не са чували. Като говорим за Азия, няма как да не стане дума за ориз. Освен, че консумират, той е основна съставка в кухнята, в храната на азиатците, оризът и в частност, оризовата вода е едно от основните неща, които ползват японките за своята красота, за разкрасяване, за домашното си разкрасяване. Също така и много продукти се произвеждат там, които съдържат ориз, концентрати и оризова вода. Аз ще ви покажа едно изключително простичко нещо, нашата оризова вода, която можем да си приготвим вкъщи. Всяка една от нас точно за 15-20 минути и да си я ползва цяла седмица след това. Как се приготвя оризовата вода по този начин? Това е само един от начините, защото има няколко начини, но този аз горещо ви го препоръчвам, тъй като го ползвам от много време и това е един от най-ефикасните начини как да се възползваме от наистина страхотните свойства на оризовата вода. Една чайна чаша ориз, добавяте 5 чайни чаши вода, сварявате за 15 минути и оставяте го да изстине. Момента, в който изстине, го прецеждате и го слагате в една хубава подходяща бутилка. Може да е стъклена, може да е пластмасова, може в най-обикновено стъклено бурканче. Слагате го в хладилника и го държите около седмица. Ако случайно преди това започне леко да ви намирисва на вкисното, просто го изхвърляте и правите нова вода. Какво правите с нея? Обилно напръсквате на ръката, мажете на лицето като маска и го държите 5-10 минути. Всяка сутрин и всяка вечер може да го правите. Можете да го направите с едно тампонче за грим, да го напоите много обилно и също така да потупвате. Това е една така терапия, която не пречи на нищо останало, което ползвате. Няма значение каква козметика използвате, няма значение какъв е кремът ви, няма значение дали през останалото време правите други маски. Това е нещо съвсем, съвсем отделно. Просто всяка сутрин и всяка вечер можете да ползвате оризова вода. Сега ще ви разкажа и легендата как точно са стигнали японците до заключението, че оризовата вода е изключително полезна за кожата на жените. При редовна употреба на оризова вода се казва, че хиперпигментацията или кафявите петна намаляват, тъй като отварата действа точно както всеки скъп изсветляващ серум или крем за лице. В Корея специални маски се прилагат върху лицето чрез смесване на оризова вода с малко количество лимонов сок и пшенично брашно. Има легенда, че дамите от кралския дворец по време на династията Чосон от 17 до 18 век използвали оризова вода за избелване на кожата и се считали за несравними красавици. Следствие на всички тези думи може да разбираме, че оризовата вода действа благоприятно както на организма отвътре, така и на красотата отвън. Мили момичета, бъдете красиви отвън и отвътре. Знаем как японците са стигнали до истината за благотворното действие на оризовата вода. Направете си я, опитайте. Гарантирам ви, че наистина много ще си харесате кожата след това. Бъдете красиви, бъдете здрави, бъдете успешни, усмихнати, имайте страхотен ден и останете с Healthy Weekend. Приготвяме японската тайна за красива кожа. Необходимите продукти са: една чайна чаша ориз, 5 чайни чаши вода,